Ако 10 човека ти кажат, че си фалшив, ще започнеш ли да се съмняваш в себе си? В последните епизоди много от момичетата се питат дали Стоян играе роля. И краткият ми отговор е не. Още в началото той призна: много силно започнах да усещам, че не правя нещата, които може би наистина искам да правя. Повече се случваше да не слушам другите. Какво те смятат, че е правилно? Стоян влезе освободен. Танцува без музика, не се взима прекалено насериозно, опитваше се да опознае жените чрез емоция, вместо през интервю въпроси. Което всъщност е по-дълбокия начин на свързване. Но когато един мъж не влиза в стандартния шаблон, хората около него започват да се чуят дали не се преструва. Да, за на здраве може да се преструваш. Ти обичаш да се преструваш. Има едно театралничене и това го наблюдаваме всички. Стоян просто има няколко лица. Той е шут, клоун, актьор. Той ще се усира, ще доказваш. Да, ще доказва. не, И ще бъде един магиосен кръг вече. Случва се за втори път. И тук дойде грешката му. Вместо просто да стои зад поведението си, той се сви и започна да се съобразява отново с мнението на околните. Тръгнах да правя нещо, с което изобщо не се гордея. Нещо, което по принцип не бих направил. Това не е актьорска игра. Малко се поддадох повече на спонтанността си. Въобще не ми е сета, ако трябва да съм честен. Когато се обясняваш прекалено много, подсъзнателно казваш: не съм сигурен, че ще ме разбереш. А жените чуват: аз не съм уверен. И в среда, в която всички те гледат под лупа, не губиш доверието, когато сгрешиш, а когато започнеш да се съмняваш в себе си. Защото е лесно да си автентичен, когато те харесват. Истинският тест е дали ще останеш такъв, когато другите започнат да те осъждат. Не се опитвай, просто бъди себе си. Да. И така правилните хора ще те познаят. Според вас, Стоян играе ли или просто е различен от това, което сме свикнали да виждаме? Пишете в коментарите.